Ti faccio vedere la tua, vieni. C'è tante da noi, c'è tutto il nostro. E tu guarda un po' come vorremmo stare oltre a Sneon. Ти каза ли кофичка с мотор? Грибалце и салпатка с мотор. Ти можеш да вземеш по нея купица, да се подрежда тези чуварка. Alex Pristig. Е, там пясък. Дори ти си с нови чеки ли? Да не е студено те, като ти е студено. Чакай да ги сменим. Не е студено. Преправи. О, бро, бутон. Е, някой специфичен. Или го направи с парола, бе. Може и с парола. Я да си измисли парола. Нещо лесно там да си го знае. Калин. Надявам се, ще се сетиш. Да. Става. Парола коса. Парола верно коса. Показваш ли коса на компютъра, тръгва.